Колко лева портрет? Колко лева? Те са по 10, те са по 8, малките са по 5. Ататюрк? Ататюрк 10, ама и на 9 ще дам. 9, 7, 8, 9. Добре. Ердоан? Ердоган, тая 8, тая 5. 5. Аз искам Ататюрк. Добре, ще ги трябва на голяма чанта. Чанта, торбичка. Тюрк е закачани. Да. Имах и такова. Книгата, ама нямаме вече. Имах книга продала. Ай, заповядай. И ги продадо. И това останаха. 12 броя бяха. Ето